Ало, намале. Моментално се ногаме во Каруа, села с Брегор, во Фанчоварju. Мановски банчо, не други. Печеме скара и караме Божи живот тук. На площадо. Как ще гледате, имаме режим, ягне, пол, прасе. Все е доставено. Решението е смислове. И малко от кошулицата сме ставили от дроба да подпечеме. На Стефанчета стои след това по-горе режим. И така. Сега снимаме шведската маса. И ред други работи. И само това е... Шпайзо. Шпайзо. Камиончета на Вигор. На Видън. А Камерманов, арете Камерманов. Камерманов завърдете. За много години празник. Айде, живи. Айде. Бузожеров, арете. Айде. Завъртете малко решено, завърти малко решено. Айде. Давай, кажи нещо. Това е много жешко. Пусти хебен, сега почна да го... Завърти решено. По-малко слана и ред други работи. Завърти решено, ти изгори месо. Да, по-леко. Да го протреш. Да, не загорел. Загорел да е. Ще ма някаква кошулица да падне. Посоли го, не може да... Посоли. Ей! Ана ти е Да не паде нещо. Тук е сушницата. Иначе време... Карулата. Това доле! Това са доле Сведорските водопади. Моментално... Доле са семафорите на площадо. Моментално се нагиме на шиша ръката чево. Като челница... Парачки Андер. Златно буренци. Да. На туй не време. Еви го Рударов. Златко. Това е Плате. Това е Ладе. Това е Синича. Това е Зако Супер. Това е... Лъжо. Това е Драгана. Не го знам, и той не го знам. И той го знам. И сега... Исо, снимай това. Исо, кажи ми. И еме го! Ай, ще дигам на 10. Ай, на 10.